Здравейте на всички, аз съм Петър Нечеслав Рейч и днес отиваме в Сарафово. Това ще е нещо, ето така, както се казва, за фън. Времето е направо ужасно, много кофти изглежда. Такова е сено, много се надявам да завали. Обаче в момента съм излязъл. Аз се надявам да завали, когато преди да тръгна. И да вали. И в момента, ако завали, нямам чадър. И става тъпо. Е, цяло въобще не съм се подготвил, но... Спуснах ми първи автобус, както винаги, защото, нали знаете, всичко работи срещу мен. Ето го автобус. Мале! Ай, че бързо. Фотограф все още не е дошъл. Разбира се, пак закъснява. Петре, спри да ми гледаш тортата и си хваща рис, ако... Да, аз съм бил закъснял. Еми, аз вече съм в Сарафово. Не знам за теб, обаче не те виждам тебе, а? Нали? Нали? Ето е спирката, тук, кето. И беше срещата, аз съм тук, а теб те няма. И между другото май започва да бъде. Точно когато аз съм тук. Това винаги се случва. Пак закъсняваш. Пак закъснявам. Пак закъснявам, така ли? Закъснявам, а? Закъснявам. А ти къде си, а? Това обаче винаги ще го има. Имам чувство, че винаги ще го има във всеки мой влог. Как някой закъснява и как всеки някой чака други. Тук са главно общи кадри. Избираш си йога от къде да снимаш. Те само глада ти е някакви общи кадри, затова как нещо ще е общо. Общи кадри, това да общи кадри. И аз какво ще правя? Ще правя, ще снимам пейзажа или... Имам два нискойка вкъщи, аз съм да си купя от машината. Кой е това тазва? Тато, нормално. Така, вече си взехме кафе, вече си взехме за пиене, вече отиваме на място, където ще снимаме. Сега ставаме, че ще правим общи кадри, нали? Защото само това искаш ти общи кадри. Нали? Без никакви детайли, нали? Тя иска само някакви такива общи... Еми останата, защото аз ако ти... Ако ти обясня подробно кое, откъде и как искам, ти ще се сърдиш, защото ще искаш да какво начин. И аз направо, ще се сърдя. Тук ще се разтъкам. Ще се разревеш, ще тръгнеш, ще видиш камерата, ще ми стриш. Сега няма да ревам и... Ще се разплача, точно така. Сълзи ще има и то като... Така, в момента тя е разстроена за това, че има проблем с заплатите и така нататък. И в момента нищо не мога да снимаме само заради това, че тя е разстроена и няма как да мислим. Аз да взема позиция. Значи ще снимаме тук. Не се знае как точно ще се снима и как точно ще се прави. Сега те първо ще видим. Що трябва да изгасам камерата? Тя не гори, бе. И така, що ми пише от резервното момиче? Айде, пипи, да се успокоиш малко. Ма, това е много гадно. Не е гадно. Не е гадно, нали? Казваш да. И Петър отиде да пикае. Понеже претенцията си забрави закривалото за камера. Това закривало се нарича торба. Благодарение на него не можехме да снимаме. Чакахме дъжда да спре и дъжда спря. И сега отново се връщаме да снимаме. Само единствено заради Петър. Ако Петър беше дошъл по-рано както трябваше, сега можеше клипа да е заснет, ние да сме си вкъщи. Аз само търся вината във всички. И всичко да е окей, но не, нещата трябва да стават по трудния начин, защото работиш с Петър.
Какво мислиш за... Какво мислиш за несериозното отношение на нашия фотограф? Нищо не мисля. Защо така? Трябва да имате някакво мнение по въпрос. Все пак сте хореограф. Малко несериозна работа. Губите от времето, а то е ценно. Точно така. Първо впечатление е много добро. Да, това. Бла, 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 бла. Бла, бла, бле, бле, бло, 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 бла. Според тебе Петър Ака или Пикай? Ака. Ака, мали, аз така си мисля, много се забави. Тук свети нещо червено. Естествено, че ще свети нещо червено, иначе нямаше тогава този клип, ако не светиш нещо червено. Отиваме да видим каква нужда Петър е решил за туалетна. Така, имам изключително важен въпрос към тебе. По каква нужда ходи до туалетна? Трябваше да освободя излишната енергия. Негативната, нали? Която ти създаваш. Аз създавам. Не, тя от само себе си се създава. И затова, между другото, искам да кажа, че наистина... Дай отзив на туалетната. Туалетната не се е много добра. Смисъл, може да затвориш, само че не можеш да заключиш, което е малко кофти. И само това е единствено. Трябваше тъмън и двък да те питам каква нужда ходиш. Да, и това да. Ще е перфектно да вляза да те питам. Да, но беше много добре. Изходих си както трябва. Накрая си измих. Имаше топла вода, имаше и сапун. И салфетка, с където да се избръжиш, което за мен беше наистина страхотно, така че наистина съм доволен. Леко сте тъмнички. От тази туалетна. Много се радвам за това, че можех да ползвам такава туалетна. Наистина. И вече спрят. Ето е патката, бе! Ето е патката! Бе, тая патка половин час стоя под водата, бе. Ме тя гледа. Ай, ти пак отиди долу. Тя те видя. После ходихме да ядем картофи с хляб, защото аз много обичам картофи с хляб. И ще правим... Не, аз това няма го кажа. Ще правим бизнес. Бип. Това няма го кажа. Ще правим бизнес. Бип, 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 бип. Може го открадне. Аз вливам парите в тази целият бизнес, а ние го слагам зад бип. Той да си аз ги прави. Не съм видяла. Получавам 90% от всичко, което изкараш. И аз да си гледаш работата. Те са много зле. Взеха ми камерата. Много ли си яка, бе? А? Асистентка, само погледнете ми, държи камерата, това е направо жесток, браво. Търсим дума на мъжкото, какво беше? Ерекция. Търсим дума оргазъм. На мъжката ерекция. Оргазъм? Да. Тя, айде да тръгваме, че тя получава оргазъм. Ще какво се занимавам, тук с някакви викачи. Какво се занимавам? Защото не е така, бе! Какво се занимавам? Измисли си някакво друго, ти като почнеш, снимаш клипа вместо здравейте, аз съм Питър, ще почнеш, аз съм, какво се занимавам, човек? Добре. Аз съм какво? Ще се занимавам. Сега ще покажа с какво? Ще се занимавам, нали? Така или трябва да е друго? Не. Аз какво се занимавам? Аз какво не се занимавам? Пускаш камерата и почваш, с какво се занимавам, човек? Добре. Здравейте на всички, аз съм с какво се занимавам и ще ви покажа с какво се занимавам. Така по-добре ли? Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев, с какво се занимавам въобще? Това е някакви тъпи клипове, нали? Али избира сандвич. Колебая съм, пилиш кофили и моцарила или... Че ти стричаш? Не мога да стричам, не мога да казвам нещо. Чао, Петре.